Има един италианец, къде веднъж решил да отиде в България. И после първата му дума, която научил, беше ас. Втората му дума беше оле, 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 оле. И третата му дума беше... Каква беше, бе? Чакайте се сета. И третата дума, която научил, беше нощен пред, нощен зад. И после, като пристигнал в България, станало някой убийство. Полицай вика, кой беше? И италианец казва, ас. И вика, полицай вика, как го направи? И сега ще ви го представя как. Кой беше? И италианец казал, ас. И полицая вика, как го направи? Италианеца вика, нощен пред, нощен зад. И после като го вкараха в затвора, казва, оле, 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 оле.